Норт-Уест играе тази вечер срещу лидера Брикс в матча 19-ти кръг на първенството в Националната аматьорска лига по баскетбол. Двубоят започва от 21 часа и 45 минути в столичната зала Азбуки. Врачанският тим е трети в класирането с 30 точки след 12 победи и 6 загуби, докато Брикс е първи с 3 точки повече. Другият врачански отбор, Ботев 2012, почива в този кръг. Вторият отбор обаче, който играе в трета дивизия на Националната аматьорска лига по баскетбол, има матч в неделя 26 февруари срещу Boys from the Hood. Срещата е от 13 часа в зала Overgas Arena.